Скъпи приятели, днес на 22 април искам да ви призная една тайна. С моя приятел Славчо и с още хлапета, наши приятели, от толкова много гордост и фукляване, един ден отидохме на гробищата в 11:30 вечерта. И се правихме на огромни мъже. Но все пак моят приятел ще довърши. Тогава на гробищата се чуха леки писъци на жена, а ние мислихме, че там до гробищата има една стара къща, в която живее една жена с мъжа си и двете си деца. И помислихме, че мъжът, тъй като мъжът е алкохолик и я бие, и са нейните писъци. Но писъците се доближаваха до нас все по-бързо и по-бързо. Затова, скъпи приятели, всички момчета, връстници на нашите години, около 15-16 години, не се правете на мъже. Защото от толкова много фукляване става лошо. Дори, приятели, скъпи приятели, тази случка се разигра на 11 март, като бяхме на гробищата. Вечерта. С нашите приятели и дори някои от тях започваха да заекват. Много започнаха да заекват. Ние, слава Богу, с моя приятел не заекваме. Така. Ние го преодоляхме. Ние го преодоляхме с помощта на психиатри. И много готини филми и песни. Радостни. Да. С помощта на родителите ни и семейството ни. Затова всички връстници на нашите години, 15-16 години, не се правете на мъже. Ясно ли? Не се правете на мъже!